Здравейте, мили приятели, аз съм LSDK, а това е Game Dev Tycoon. Разбира се, една игра, в която моят мил приятел Gamer Pro, мисля, че го кръстих, разработва игри и искаме да станем най-добрите. Добре, продължаваме напреде и какво ще направим? В момента няма какво друго да разучим. Може да направим игра, 36 000 бройки и 252 000 оборот. Невероятно. Нека да направим игра с някои от новите конзоли. Имаше конзола, която беше много предпочитана. Ето тази, тази TES. Нека да видим на нея какво може да направим. Откриваме я. Избираме тема. Искаме... Какво искаме? Aliens Adventure за младите. И как ще се казваш? Така, изгубеният свят. Мисля, че звучи добре. За извънземни. Продължаваме напреде. Чудесно. Опи, една грешка веднага. Така. Adventure. Story Quest е много важен. Engine не е толкова важен. И Gameplay. Ето така, Gameplay ще го сложим тук. На това ниво. Мисля, че е добре, нали? Хайде, приятелю, напиши няколко реда. Може да няма грешки, ще е много добре, но ти път не ме слушаш и една блъскаш някакви грешки. Така, изкуствен интелект, играем за Adventure. Ще има малко диалози, ще има невероятен левел дизайн и не толкова добър изкуствен интелект. Ето така ми ще е добре. Продължавай да пишеш, приятелю. Оп, ново откритие. Обикновени игри, супер, и тя ще ги включим към нашия бъдещ енджин, нали така? Изглежда, че G64 постепенно губи своите дялове на пазара. Странно. Така, опитате се да представят по-добри компютри, но са имали лек неуспех. Така, графики. Тъй като е Adventure, графиката е на по-ниско ниво и невероятен дизайн. Невероятен дизайн и малко звук ще вкараме, съвсем малко звук. Ето така, мисля, че е доста добре. Хайде да видим какво ще се получи. Без грешка. Много добре. Само с 3 грешки, което е много добре. Бих казал, със сигурност трябва да е нещо добро. Хайде още нещо, още малко дизайн, още една грешка. Изчисти грешката, още малко дизайн, добре, още дизайн, има ли? Малко технология да хвърлиш. Ай, малко технология, не искаш, добре. Приключваме, нека да видим какво сме направили. Новата конзола на Nintendo, Game Boy-а. Добре, скоро ще дойде. Не добре за крайна, но по-ниска цена. Това е добре. Ще видим какви игри може да включим. Имам идеи. Излиза следващите месеци. Следващия месец. Така. Рекорд. Много добре. Engine нямахме много, но имахме геймплей. Имахме супер много Story Quest. Изкуственият интелект се качва бързо. И Gamer Pro, и той качва ниво. Браво, приятел, много си добър. Така, давай, да видим какво става. Първите рецензии. 80 000 си изразих за тази конзола. И вие това ми давате, а? Нещастници. Може би не трябваше да назначавам към младите само. Добре, и петица става. Нека да продадем. Първата седмица да видим какво ще стане.
слабичко, имаме много фенове, да много не ги разочароваме, че не е слабичко. Хич не е слабичко, надявам се да не ги разочароваме новите фенове, да генерираме репорта и да разберем за какво става въпрос. Хайде, няколко точки на бутай. Добре. А, така. Чудесно. Идеално. Получаваме репорта. Окей, комбинацията не е най-добрата, но е окей. Платформата е... платформа към Жан е много зле, но платформа към... към възраст е много добре. Втори квеста явно е доста важен за тези игри. Ще го имам на предвид за следващия път. Добре, излиза новата, новата платформа. Game Boy. Така, нека да открием нещо друго. Да видим... Casual Games. Нека да ги открием. И после може би идва време за нашия първи engine. А? За първия ни engine. Може би, може и да изчакам още малко. Нека да го видим какво иска той. Всъщност. Добре. 21 000 продадени и 174 бола. Добре. Не е зле. Хич не е зле. Хайде. 30 часа по главата. Ето, открихме ги и тези игри. Нека да видим нашия engine. Какво трябва да му направим? Нещо няма ли да му слагаме? А не, първо трябва да го открием и тогава ще му слагаме. Още е раничко за енджин, според мен. Беше раничко, да. Добре, тук обясняват за списанията. О, и маркетинг. Е открит. Добре, къстъм енджин. Може да създадеш собствен енджин в момента. Добре. О, Game Tutorials и Mono Sound. Все интересни неща. Така. Game Engine 1 е добре. Тук някакво друго да изберем. Имаме история, имаме и Save Games, което е много полезно. Обаче, преди това, може ли да открием нещо друго, което да пъкнем в този енджин? Така. Ето, това е хубаво. Game Tutorials и Mono Sound. 30 точки. Може ли да през това време да изработим някаква работа и да си набавим точките? 3 седмици. Не знам дали ще е достатъчно. Нека да опитаме. Стига да не се чеше по главата моя герой. Хайде, приятелю. Браво на тебе. Хубаво се почеса по главата. Надявам се да ти е било приятно чесането, защото загубихме много пари и да спечелихме кой знае какви точки. Добре, това ми се вижда възможно. Стига да не се чеши по главата отново. Добре, 15 точки. Ще вкараме Mono Sound-а. Това е хубаво. Добре, супер. Може ли още нещо да изработим? Не, нямаме повече какво. Това е никакъв шанс за това. Никакъв шанс. Нека... Ако имам повече от 1 милион, ще мога да се преместя на следващото ниво. Добре. Ето, Sega изкарва и Sega Gear. Добре. Скоро, нали? О, Full Color Screen. Светен екран. Много добре, много добре. Браво на момчетата. Много хубаво го правят. Нека да разработим още една игра, защото искам точки. Искам точки, с които... какво да направим? Това правихме ли го? Я да видим Game History. Не, нямаме Racing Simulator, така че ще направим такава игра. И избираме темата Racing, избираме Simulator.
и платформа да изберем, коя платформа е много добра за симулатор. Не е тази. Нека да пробваме отново тест. Има контролери. Аз бих се радвал да играя с контролери. Everyone. Не, за младите, тъй като те са по-доволни. И играта как ще се казва? Е така, да не е за speed. Добре. Избираме тази графика, разбира се. Я видим какво ще надраскаш. Отново с грешка. Ей, не може да няма грешка. Така. Тебе те махаме и engine мал. Ето е така. Колкото да има. Нали? Добре, продължаваме нататък. Нека видим колко готина игра ще стане. Аз бих се кефил на симулатор състезател с воланче, туилно и диалоги няма, левел дизайн няма. Добре. Окей. Окей. Хайде. Ти си добър в технологиите, приятелю. Ти се чесал по главата, почвай да пишеш. А, така. Давай, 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 не спирай да пишеш. Оп, излезнаха две грешчици, но не мисля, че е чак такъв проблем. World Design няма нужда. Звук няма нужда, даже може да я помахнем, за да стане по-ефтино. И някаква невероятна графика. Добре, ти излезна. Супер. Ще пробваме много скоро. Чакам някаква по-специална по-специална тема. И тогава ще те включа в играта. А, така, още дизайн, още технология. Много добре, още технология искам. Още. Хайде, приятелю, още малко напиши. Дизайн, технология. Дизайн, технология. Няма. Имаме достатъчно точки за новия ни енджин, който е много добре. Много добре. Така. Тази игра е малко скъпичка, ни излезна май. За малко да вдигна ниво на изкуствения интелект. Но няма проблеми. Следващия път. Пускаме играта на пазара и да видим какво ще се получи. Първо ревю. Едно ли? Кое едно е? Ей, дришлевци! Пак 5. Абе, да не съм залепнал за това 5, бе. Играта ми е перфектна. Знам, че може да бъде по-добра, ама. Излагате се. Добре. Така, нека видим какво ще стане. Не е много добре. След 2 месеца махат G64 от пазара. Добре, че си взех новата платформа. Нека да напишем Game Report. И след това ще пишем нов енджин. Точки. А така, хвърляй точки на там. Браво. Само 3 ли? 7. Добре. Още? Още някоя точка. Няма повече. Добре. Така, изкуствен интелект явно е много важен, това го знаем. Енджина е много важен за този тип игри, това го знаем и платформата е към жанра е сравнително добра. Какво си играе на тези платформи, бе? Хайде да се напишем енджина. Не, преди това ще открием някакви неща. Така, банкротирали съм, което не е хубаво сигурно. И не са успели да вкарат по-добра машина. Лошо, лошо. Така, за тях е лошо, бе. Вкарваме това нещо. Давай, изучаваме. Със сигурност трябва да го има в новия ни енджин. Туториал, как да играеш играта, нали? Много е важно. Добре. Повече от половин милион съм получил от тази платформа. Добре. Game Tutorials. Чудесно. Току-що откри първата си част за енджин. Добре, това е ясно. Нека да открием и следващата част за енджин. Mono Sound. Хайде. Той също е много важен. Звука за някои игри. Не е най-доброто, което съм постигал май до момента на пазара, но е сравнително добре. 21 000.
и някой друг лев отгоре, много ясно. Коя играе без пари? Тези в Замунда и Арена, нали? Хората трябва да печелят, мили приятели, трябва да печелят от създаването на игри, за да се създават още игри. Добре, нека да създадем собствен енджин. Така, така, така. Наблъскваме го яко. Това е много хубаво. И няма да имаме за следващата игра, нали? Той е бил скъп енджина. Нека да направим още една игра тогава. Или да изработим нещо. Това мисля, че е възможно за 5 седмици. Хайде, приятелю. Давай. Ако почнеш се чеш по главата, много ще страдаме. И двамата. Най-вече ти. Добре. Спечелихме. 16к. Много добре. Следващата работа. Да видим нещо по-възможно, но това го взимам със сигурност. 13к. Сами много добре дошли. Хайде, че имаме да пишем енджин, който струва много пари. Така. Още нещо имаме ли за изписване? О, това никакъв шанс нямам. Това ли е сам? Добре. Ми оставяме го това, че много пари е наказанието. Нека да видим тоя енджин най-накрая. Или да разработим нова игра, а? Имаме платформа, PC, която е много евтина. И все готини конзолки. Какви жанрове имаме? Нека видим какво може да открием. Още. Така, New Topic, разбира се. Prison, Sci-Fi. Sci-Fi ми звучи добре. Така, и ще е за възрастни най-вероятно. Каква sci-fi игра? Adventure? Не. Action? Action, да, action. Стратегия до сега не съм правил. Нека да я видим новата sci-fi игра, от която ще спечелим много пари. Избираме sci-fi. Платформа. Да речем, че ще изберем тест. Може и тази да изберем. PC. Тъй компютрите ще се развиват напред. Време е да видим тази платформа какво може. Ще изберем стратегия. Sci-fi стратегия. И ще е за възраст. Така. И ще се казваш StarCraft. Що да не? Craft. StarCraft. Така, продължаваме напред. Това е рисковано, което го правя. Не се знае какво ще получи. Така. Искаме да имаме малко история. Ето така мисля, че е добре. И да видим какво ще се получи. Доста балансирано е. И нито една грешка, това е много добре. Нямаме нужда от диалози. Левел дизайна може да вдигнем малко. Ето така. И пишем така, нали? Продължава да няма грешки, ето една грешка. Тук му се притисна какво стана, каква е тази безгрешна история. По-скоро тебе ще вдигна, да има някакъв дизайн отстрани. И ще включим Basic Sound. Така. Хей! Аз съм Стив О'Конъл, репортер за Планет Жижи. Нямам си идея какво ще е това Жижи. Чухме слухове, че твоята компания разработва игри за възраст. Искаш ли да дадеш интервю?
Нека да дадем интервю. Чудесно. Благодаря за твоето време. Ще публикуваме интервю следващата седмица. Публикувайте, приятели. Всяка реклама е добре дошла. Така, Planet GG наскоро публикува интервю с LS Dreams. Според интервюто компанията работи върху първата игра, насочена към по-възрастните играчи. Gamer Pro, собственика и шефа на LS Dreams, казва: ние мислим че играчите търсят малко по търсят съдържание в игрите, насочено малко към малко по-възрастните. И сме съгласни да вземем този риск. Добре. Но това е хубаво, скоро, рано или късно всичко ще е наред. Туториал. Добре. Hype 7. Това е добре. Мисля. Хайде още малко. Хайде още малко, приятели. Хайде още малко. Няма повече. Това е. Хайде да видим какво сме направили за компютър. Нова тема, ново комбо. Много добре. Опа, геймплей, левел 3. Явно сме много добри в това начинание. Изкуствен интелект, левел 4, левел 3. Ооо, и графики. Много добре. Много добре бих казал. Много добре. Нека един какво сме създали. По-добър опит за потребителя. Това е много добре. Предложение. Нека да го декриптираме. Няма да давам пари. Няма да давам пари, които, за съжаление, може да не се върнат. В момента ми трябва, тъй като ще разработваме Engine. Ето го и първото ревю за играта. По към 10. Хубаво се въртеше. Почти перфектно. Почти перфектно. Уиес! Още! Невероятни създатели на стратегия. Стратегия ли създадах? VIP, ако не се стиснете накрая. Така, нека видим какво ще се случи. Очакваме някакви невероятни приходи. Първата седмица. 20 000 копия продадени. Невероятно. Добре, Вена изкарват нова конзола след 2 месеца. Имаме спешна нужда от Engine. Спешна нужда. Да, определено. Почваме да първо генерираме репорта, тъй като може да вкараме и нови неща в енджина. 8.5. Много добре. Много добре. Това не е най-добрата игра за момента, май. Половин милион, мили приятели. Гоним половин милион. StarCraft. StarCraft. Винаги е била успешна StarCraft. Аз много се кепи като по-малък. Така, sci-fi и стратегия. Страхотна комбинация. Стори квеста не е явно важен за стратегиите. И платформа Жан. Страхотна комбинация. Страхотно. Добре. Ще го имаме предвид. StarCraft постигна над 50 000 копия продадени. Това е важен крайъгълен камък в историята на LS Dreams. Много ясно. Как? Как въобще сте се съмнявали в това нещо? Нека да открием и това нещо и ще направим най-великия енджин на света за сега. Нямаме точки, може би и онова другото. Не, другото беше за медията. Така, добре, нали за медията беше? Да, маркетинг. Даже и за тема нямам да открия. Добре, излиза новата платформа Oasis и правим
Engine. Вкарваме това, вкарваме това. Save games. Tutorials. По-добро изживяване на потребителя и Mono Sound. Как се казваш? Мисля, че е добре така. Да, Engine 1. 180 хиляди, ей! Пишем го. Така, сега ти създаваш собствен engine. Когато приключиш, ще можеш да го използваш за създаването на нови игри. Добре, но това нали го правим? 57 хиляди и половина продадени копия, 402 хиляди парички оборот. Невероятно! И повечето ги дадах за новия ми engine, който ще изкърти мивките. Всички до една. Така, хвърляш точки за ресърч, за откриване. Много добре, приятел. Много добре се справяш. Невероятен гейм енджин. Едно. Game Tutorials. Добре. Следващата част. Better User Experience. Mono Sound-а. Вече сме много напред. Добре. Приключихме ли? Оп и Achievement. Добре. Готово. Приключихме първия си енджин. Поздравяват ни. Хайде, следващата игра. Хайде да го ползваме на следващата игра. Нали? Имаме точки. Така. За какво ще го ползваме този енджин? Какво ще напишем? Sci-Fi може да напишем втората част на StarCraft, но не мисля, че има нужда веднага да се хвърляме в това. Хората още играят първата част, затова може да направим една нинджа история. Adventure. За всички. Избираме жанр Action, не Adventure. Action. Платформа. Нека да изберем отново PC. Не всъщност, имаш, че... тука Action как върви? Не се знае. Нека да използваме тази платформа и да видим за какво става въпрос. И избираме Game Engine, разбира се. Нека да е насочен към младите. Защото тука това е най-важното. Какво име ще сложим? Ninja Action. Как? Какво хубаво име. Ninja Action. Така. V2, разбира се. Така, почваме да разработваме. И с грешка започваме задължително. Така. Геймплея. Това не ни трябва по никакъв начин. Геймплея е, може би, на второ място. А на първо място ти. Ето така. Геймплей сме трето ниво, което е добре. Давай пиши, приятелю, без грешки. Единствено балончето в синьо и светло-оранжево. Добре. Изкуственият интелект е много важен за екшена. И левел дизайна, мисля да го смъкна малко. Ето така. Окей. Струпваме точки. Има някоя друга грешка, но не мисля, че е чак толкова фатално. World дизайна не беше важен, си спомням. Ето така ще го оставим и графиката ще е на първо място. Или не, не беше така. Май обратното беше. Ето така. Нека така да го сложим. И имаме Mono Sound, разбира се. Mono Sound, който е много важен. 5000 е по-скъп, но е много важен. Играта ще ни струва малко пари, но за да спечелим трябва да вложим. Няма как. Никога до сега не се е случвало някой да изкара е така от нищото. Имаме нови рекорди, виждам. 17 тука. Хайде още малко вкарай в играта. Хайде, приятели. Кога махна бъговете, вкарай в играта. Моля ти. Така, технология. Дизайн. Много добре. Още дизайнче. Още едно дизайнче така. Добре ще ни дойде. Точно е за рекорд.
Не щеш повече. Добре, свършва играта. Нека да видим какво сме направили. Рекорд. Ново комбо. Левел 3. Тук сме си на левел 3. 2, 2, 2, 3. 2, 3 стана. Много добре. Опа, 2D графика. Оп, и Gamer Pro е на трето ниво. Невероятно. Невероятно, приятелю. Open World игри. Това е за RPG. Идеално е за RPG. Но трябва да пишем нов енджин за него май. Така. Injection излиза на пазара. Нека да видим какво ревю ще ни дадат. И... Това не е много добре. И това не е много добре. Да кажем, че е добре вече. Да кажем, че е добре. Така. Не е като предната игра. Не е като предната игра. Никакъв случай. Така, ресърчваме, т.е. Game Report правим. Нека да видим какво ще ни кажат. Втори епизод, аз съм още в този офис. Трябваше вече да съм се приместил. Добре. Левел дизайна явно е важен за тези игри и платформата не е най-добрата. Става, но не е най-добрата. Ще го имаме предвид. Ще го имаме предвид. Нека да видим какво може да открием. Open World, взимаме го този Open World сигурност. Маркетинга мисля, че е важен. Аз си още съм в гаража. Това много ме дразни. Че още съм в гаража. Трябваше вече да съм се измъкнал от тази мизерия. Добре, приключваш го това нещо. Добре. Нека да видим какви нови теми може да открием. Може две нови теми да открием. Хакинг. Добре. Въпреки, че не мисля, че ще я ползвам. Но пък ме приближава надолу по колонката и ще видим какво може да измислим там. Ми, не е най-доброто, но не е най-лошото. Предвид новия ни енджин, който искам да играя с него. Чудесен е. Най-добрия. Добре. Nintendo, нова конзола, супер, 16-битова графика и звук. Много добре, много добре. Всички фенове очакват момента на излизането с нетърпение. Напълно ги разбирам, напълно ги разбирам. Добре, нека видим какво друго може да открием. Милитари, това е добре. Хайде. Военните. Може да си направим една военна екшен игра. Да, това звучи добре. Военна екшен игра. Мога да видим конзола, която поддържа екшен игрите. Не това. Тук не е известно за екшен игрите. Тук е много слабо. Добре, избираме тази конзола. Избираме този енджин. Жанр екшен отново. Само екшени правя. И милитари. За всички. Как се казваш? Армията ти вика. Така. Добре, 2D графика. Супер. Малко скъпичко, но си заслужава. Така, веднага една грешка имаме. Геймплея ще го вдигнем малко повече и енджина ще си остане така. Аз тези неща не ги вкарах предния път, нали? Леле колко глупо от моя страна, създавах си енджин, който го използвам и също време не ги вкарах тези неща. Много глупо от моя страна. Окей, продължаваме нататък. Може би за една стратегия ще е добре да го ползвам. Level Design. Дигаме го до незнайни висоти. И се съгласяваме.
Open World, къде ли е? Мисля, че е в третото. Ама той трябва да е включен в Engine. Да. Лошо. Лошо. Така, имаме Action. Това беше условието за World Design, не си спомня. Нека тези двете да ги вдигнем. Ето така. И ще вкараме малко саунд. Нека видим какво ще стане. Добре, днеска излиза новата платформа на TES. Супер. Добре, радваме се за вас. И за нас, защото тя е за нас тази платформа, де. Ние ще играем с нея. Хайде изчисти грешки. Ооо, колко много неща, колко много технология, супер много рекорди. Очакваме милиона. Очакваме милиона и да се местим в нов офис. Нали така? Още нещо, ще напишеш ли? Стига ти толкова, приятел. Давай, да видим какво изкара. Рекорди, нови рекорди, нови теми, нови комбутата, невероятно. Тук качваме ниво. Стори квеста много бавно го качвам, но аз не правя RPG-та. Мисля, че е време да направим някой хубаво RPG с новия енджин. И пускаме играта на пазара да видим какво ще се случи. Level Editor, много добре, много добре. Май пак ще трябва да пишем нов енджин. Нека да видим първото ревю. Army Call. Yes! Десятка, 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 десятка казах бе. Осъм, осъм! О, е! Кеф, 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 направо мед ми капи на сърцето и ви, да ви такон, такота, може ли накрая да ми развалите хубавата десятка? И, какво става първата седмица? Фааа, 120 000 копия! Йес! Номер едно, номер едно, ранг номер едно. Браво! Кръгълен камък, congratulations! Може да минем в нов офис. Yes, of course. Нека да влезем в новия офис. Добре дошъл в новия офис. Сега, като имаш по-голям офис, също така можеш да наемаш персонал. И да правиш по-добри игри. Също така можеш да тренираш себе си и персонала за подобряване на уменията. Това ще стане като завършиш менеджмент курс. Добре. Започнеш менеджмент курса, да, ясно ми е. Така. Хубаво ми беше ясно, но не се получи точно това, което искам. Трейн. О, колко много неща. О, колко много неща. Добре. Дай да завършим този курс и да видим какво ще стане. Каква печалба, леле. Добре. Всички са много доволни. Очакват с нетърпение следващата ми игра. Не съм очаквал нещо друго. Абсолютно нормално. Sony изкарва Play System, PlayStation. Хубаво време беше тогава. Въпреки, че аз точно не ги бях виждал. Като са излизали с CD. Добре, ще трябва да пишем нови енджини. Съм много доволен. Добре. Nintendo се опитват да направят и те нещо, но вие сте първи все пак. Няма какво се притеснявате. Вече мога да назначавам персонал, нали? Fill position. Окей. Мили приятели, тук ще приключим с този епизод, че става много дълъг. И ще се видим отново в следващия.
Ако ви харесва, палчето горе, Facebook, Twitter, YouTube, коментирайте и ще се видим отново следващия път. Мерси за гледането.